Добро утро на зрителите на BTV. Сега в следващите няколко минутки ще изчета откритото писмо, което Иво Прокопиев изпрати вчера до всички медии заради нашето предаване, в което гост беше Стефан Гамизов. Стефан Гамизов в предаването зададе няколко въпроса, позова се на слухове, които витаят в София и предизвика скандал. Съжалявам, че така да се каже, това предаване и аз самия станахме арена на този челен сблъсък между Стефан Гамизов и Иво Прокопиев. Благодаря на колегите на вестник 24 часа, които в своето заглавие, в днешния си брой, само с заглавието изчерпаха всичко по темата, включително и изчерпаха желанието ми да правя какъвто и да било коментар на това, което се случи вчера в този скандал между две личности. Прокопиев иска Бареков да се извини за думи на Гамизов. Пишат колегите, че бил дълбоко задължнял от 24 часа и аз наистина мисля, че с това те изчерпват темата по най-лаконичния начин. Открито писмо, пише Иво Прокопиев до всички медии. Принуден съм да прибягна до тази форма на публичност, защото днес една от водещите телевизии в България, BTV, за пореден път грубо наруши професионалните принципи и етичния кодекс на българските медии, разпространи невярна и злонамерена информация за мен. Според етичния кодекс на българските медии, разпространяването на слухови и непроверена информация е недопустимо. Точно това направи днес BTV в предаването тази сутрин, в което, това е най-интересният момент, водещият допусна госта му да разпространи в ефир. Цяла София гъмжи от слухове, че въпросният човек, Иво Прокопиев, е дълбоко задлъжнял. Подобни инсинуации увреждат доброто ми име, личната ми репутация и целят да създадат смущение в ежедневната работа на фирмите, в чието управление участвам. За съжаление, това не е първият подобен случай. Друг такъв слух, отново разпространен в същото предаване преди по-малко от месец, беше новината, че Икономедия, издател на Капитал и Дневник, е продадена на Христо Ковачки. Тук ще отворя една скоба само да кажа, че този слух, както е определен от Иво Прокопиев, и тази новина всъщност е разпространена от вестник Класа. От вестник Класа и тя беше просто включена в прегледа на печата. Така, изчерпвам и затварям скобата. Почти всекидневно името ми е цитирано от анонимни източници или жълти медии, които не носят никаква отговорност за съдържанието, което разпространяват. Днес обаче границата беше премината. Използвам настоящата възможност да подчертая, че няма никаква промяна в собствеността на Икономедия АД и не е имало разговори с никой за продажба на дялове от дружеството. Също така прилагам заверените и аудитирани от международен аудитор финансови консолидирани данни на двете основни групи, в които имам акционерно участие Алфа Финанс Холдинг АД и Икономедия АД, и от които е видно, че нямат никакви финансови проблеми. Подчертавам също, че двете компании никога не са имали проблеми с задлъжнялост и нормално обслужват цялото банково финансиране, което ползват. Адвокатите ми подготвят официално писмо до ръководството на BTV в България и до Джеймс Мърдок, председател и главен изпълнителен директор на News Corporation за Европа и Азия, в което настоявам за ясно и категорично извинение от BTV и за прекратяване на тази порочна практика на разпространяване на слухове и клевети в национален ефир. Всъщност, освен случая с Стефан Гамизов и освен публикацията в вестник Класа, друг повод въобще да се говори за разпространение на слухове не е имало. Иво Прокопиев, подписва се той, приложение дава от 31 декември 2008 година данните на неговите фирми, от което става ясно, че Алфа Финанс Холдинг има приходи 302 милиона лева и печалба, след като си е платил данъците, 37 милиона лева. И Икономедия АД има приходи 26 милиона лева и печалба след плащане на данъци 4 милиона лева. Ето и писмото на Люба Ризова пък до уважаемия господин Прокопиев, запетая. Като медия, гарантираща плурализъм на мненията и търсеща всички гледни точки, които формират обективната журналистика, месец и половина след първата ми покана към вас, отново ви каня да участвате в предаването тази сутрин на BTV. Утре, 23 юли 2009 година, четвъртък, ще имате възможност да изложите вашата гледна точка по темите, по които смятате, че сте засегнат. Според добрите практики, общоприетия журналистически кодекс, предаване на живо, всеки участник може свободно да изрази своите тези. Аз само ще добавя, че всъщност няма как аз като личност или пък BTV като медия да се извини за думи казани от трето лице. Това е Стефан Гамизов, който вчера пък изпрати също от своя страна открито писмо, което аз сега няма да изчита поради липса на време. Открито писмо с нови въпроси към Иво Прокопиев. Съжалявам, че това предаване стана арена на този сблъсък
между двете страни, без те да се срещнат лично, примерно очи в очи, или пък господин Прокопиев да има възможност да дойде тук, защото той не пожела, и да изрази своята позиция. Що се отнася до рисковете на живото предаване, казвам го и за Иво Прокопиев, и за всички останали зрители от така милионната аудитория на предаването тази сутрин, много често аз съм ставал обект на клевети, слухове или пък нападки в ефир, дали е било тук в студиото или пък някъде на живо, където има хиляди хора, но за съжаление това са рисковете. Ето на живото предаване, както се казва, ето възможността, която ние дадахме в това открито писмо, поне да се чуе позицията на Иво Прокопиев. Иначе няма как думи, и това го казвам категорично и от името на цялата медия, думи казани от някаква личност да бъдат приписвани на BTV. Излишно е да казвам, но пак ще го кажа. BTV не стои нито зад думите, нито зад позицията на Стефан Гамизов. Не стои зад думите и зад позицията на нито един човек, който идва тук и в лично качество, отговаряйки пред цялата сила на закона и на демократичните ценности, си позволява да каже каквото и да било. Толкова за сега по тази тема. Можем да я продължим, ако има желание, и от двете страни.